Остана. Както и да е, всичко да кажем, че Вече е си вътре. токи жици. Оп, ето, Виждаш ли ми закупени са всички. пинговите? А? Пинга, виждаш ли ми го? Не. Е, супер, нещо се е бъгнало, значи както и да е. Добре, опитват се тук да се покрият вече Браво, играчите. ама тук по принцип могат много да се таковат. Могат да се филмират. Да се филмират, ако се покажат някъде, примерно, Остава, и не други мога да да се го помисли, цъкна. че са някъде близо до него. Ето вече имаме зашанени двама играчи. О! Ами, но, обаче Тук е много интересно. много next level, брат. Too much next level? Over next level ми се струва тук, даже как се позиционира Ставер е така доста стандартно. Доста консервативно е подходил, остана в своята половина на картата, докато погледни Игнат колко е хитър. Така ли? Хитър ли? Колко е хитър този Игнат и гледай как е застанал горе. Това има право, разбира се, имате право да го правите, няма да се таковате. Виж колко огромно пространство всъщност той вижда около него, че там няма никой. Така че доста си улеснява работата. Да видим да батъл бигинс. Оп, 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 айде, почвайте. Гледай, летят. О, тук ще има яко са страйкове навсякъде. Почват. Погледни какво става. Е така се скаутва. Това е. Търсят се с сънстрайковете. О, тук има. Има в реката сънстрайкове. В момента не мога да кажем кой от кой. О, обаче тук! Тия сънстрайкове. Дали не е намерен? Дали не е намерен? Игнат! О, Игнат е намерен! На теми, че зри, алегане, Дон Герино! Ле дъждерино! Само 30 секунди! О, джи! Же! А той... Добра работа от страна на Ставър, който просто прекалено бързо намери в тази ситуация. Игнат и се класира вече в трети рунд. Виж, беше се покрил на много хитро място. Ставър победи, нали така? Да. Да, точно така.